Ти пък аз казваш. О, ти крадеш яйца ли? А? Яла тука. Пис, пис, пис. Ала, ала. О, престъпник, амус, престъпник. Апна ли яйчета? А? Той за това е толкова жълто око, така, защото си япва яйчета. Така, но това е едно. Чудна птица е петеля. Пий вода, па не пикай. Браво!